Юху! Пробвай с въжето! Ани! Я пробвай с въжето! Оле, има въже! Чай, че ще паднем. Чакай. Да. Оле, има въже! За да не скочи някой шрам. Тук е тъмно. А? Чакай. Някой русал. Мале, оле, шише. Сокче ли сте ми купили? Да. Вътре има пясък. Да, го изсипа. Вие повече пясък не можахте да сложите. Ще се потопи, иначе 3 пъти се мъчихме да го потопи. Още имаш, още работи. Да, сигурна съм. Я дай нас там. Така. По-на... Кой го затваря това шише? Кой беше така силен? Дидо, всяко не мога да отворим. Ани, отвори ли го? Не. Как го затвори, бе? Искаш помощ? Не, чакай, ще си ми мазни ръцете. Това не е интересно. Дай тук на светлината. Светлина. Щях да кажа на слънцето. Ти го каза. Дидо, какво си правила? Трябва да е трудно, нали? Много ясно. И сега няма нищо. Защо трябва да има нещо? Оле, имам си карта. Отново. Има ли друго? Няма. Няма. Но сама ли успя да се ориентираш? Че как? Видя ли, че може? Тя Още бе сигурен, че не може. Не, тя учи ориентиране, за което не знаех. Разбира се. 24 висши стъпки. Посока от лампата към къщичката. Онова е къщичка. Лампата към Къщичката. 24 миши. Оле. Продължаваме.